И се Кой е препръскат. Йода? Пишат в чата за някакъв Йода, пък аз не го виждам. Тук е. Той е Йода и аз не го виждам и това ми прави впечатление. И това се чудих дали не съм го блокирал още преди много време в Делници, когато бях в началото. Вие не го виждате, те ли? Не, Даже и в стрима ли не го виждаш? и в стрима не го виждам. Значи го е блокирал, да? Всички ли да и мен ли да е блокирал? Аз нямам блокирани. Не, той те е блокирал, разбира. И всички ли да ни е блокирал? Сигурно, да, не знам, не мога да кажа. Добре, може ли някой в чата да ми напише, който вижда Йода? Аз Виждаш ли го, Сашо? виждам го и ми по начина на писане ми изглежда на Мартин Ракел. Аз го виждам Йода в YouTube. А в стрим... Чакай да видя. Не го виждам. В YouTube го виждам. На Ракел Аз ми тебе те виждам. Извинявай, че не те поздравих. Не те виждам. Честно да ти кажа, на Ракел ми прилича, понеже забелязах, че 3-4 дена Мартин го няма, обаче някакъв Йода се появи. Стефан, здравей! И профила е от 9 юни 2026 година, обаче пише с неговите мисли, обаче използва думите на Йода наистина така. Мое мнение, казвам, не се фащайте на моите няма. разсъждения. Когато реши да се разкри, ще се разкри. Аз го разкрих, по мене си видях го, на 9 юни е профила, много държи на мене, като гледам, много ме защитава. Даже написа един коментар, само Сашо познавам. Тук такива работи. Гледа да ме омая, ама аз не се фащам. Саши, то много еретично това, което ще кажа. По тая логика всеки може да е. Не, да нападнем Сашито, да видим дали ще изяде. Ще изкара мечовете. Кажи всички да нападнем Сашо, да видим кой ще го защити. Дали ще е Йода. Като не го виждам, за какво да го нападам? Сега, ако не го виждам Йода... Шегувам се, той аз не го виждам този Йода, обаче ще ми е интересно. Тя ми излетя вторичните коментари ще са ми интересни.